Уважаеми зрители, намираме се в художествена галерия Владимир Димитров, майстора в Кюстендил, която е една от най-уникалните галерии в България. Нейната уникалност не се състои само в това, че е една от най-големите галерии въобще в страната, а в това, че първата сграда, която е строена с специални функции, да изпълнява предназначението си на художествена галерия в България. Това се случва през 1972 година. В момента ще се обърнем към изпълняващият длъжността директор Валентин Господинов, който вече повече от година и половина е на този пост и ще ни каже с какво точно се занимава той в момента като директор. Добър ден, господин Господинов. Как се чувствате вече година и половина на директорския стол в галерията на майстора? Ами, колкото повече време минава, толкова поне спокойно се чувствам. Защото все по големи цели си поставям с персонала и се чувствам все по-спокоен. Аз съм от хората, които обичат да продължават нещата, а не да ги променят кардинално. Тоест да има приемственост, която да прави надграждане. Случи се така, че просто се търси директор. Имахме разговори с кмета, които бяха по-скоро свързани и посветени на това да търсиме директор. Но в крайна сметка се стигна до там, че не можахме да намерим добър вариант и аз слезех с тази отговорност. Трудна ли е короната на директор на художествена галерия Владимир Димитров, майстора? Ами, трудно е, защото, както ви казах, си поставям по-високи цели. Това, което си коментираме тук и с персонала, че наистина искаме да направим една галерия, която да бъде по-динамична, която да бъде, както и отива, национална и да излезе просто от руслото на нормална, обикновена провинциална галерия. А това нещо може да се направи единствено с много динамика, защото знаете как стоят нещата в България, че нещата са централизирани и че погледът е фиксиран и фокусиран предимно в София. Вече година и половина сте на този пост. Какво конкретно се измени, какво променихте като организация, като структура, като събитийност в галерията на майстора? Пак ви казвам, аз въпреки, че исках да направя един отчет едногодишен за това, което се промени и което се случило, и то не толкова нали, като отчет нали, пред хората, които имам отговорности и към посетителите нали, и хората, които наблюдават галерията отблизо, но по-скоро да мога да си дам представа с каква крачка съм се движил. Защото така имах амбициите нали, да променя нещо и да се случи нещо, което не нали, така да... Просто една справка. Да се обърна назад и да видя как се движи. Точно това ми е въпросът, вашата лична самооценка. Ами, моята самооценка към момента е сравнително добра. Мога да кажа, че така по-равно са разпределени нещата, които са отхвърлени, погледнати визуално, погледнати фондово и така. Значи започнахме примерно като факт първото нещо, което направихме е да пуснем и да реновираме лекционната зала, която беше зала изчакваща, там където пристигат новите експозиции, там където изчакват да си заменят вече миналите експозиции. Така че това беше първото нещо. Никога не съм държал на това да правя просто неща, които да са просто вижте, е така, нали, медийно лъскави или неща, които просто да се вижда, че се прави нещо. Даже повечето от нещата, които направихме с екипа на галерията, са невидими за зрителя, защото примерно работихме доста върху преработването на фонда,
като пространства, оптимизирахме ги и това се наложи, защото още при идването ми имах едно намерение да направя от много давна нужен транспортен вход на галерията. Тоест, вход, през който всичко, което е свързано с експозиции... съхранение на картини. Съхранение, постаменти, такива работи, всичко да бъде транспортирано през този вход. И този вход, който е познат, нали, на обществеността, да остане единствено само за посетители, за официални. Официален ход, да си остане официален ход. Любопитна е констатацията, че Кюстендилската галерия е една от малкото в страната, която предлага в своите експозиции само оригинали на ценителите на изобразителното изкуство. Факт, който заслужава достатъчно уважение. По принцип, галериите, този тип галерии, които са по-скоро музеи, те почти винаги разчитат на оригинали. И това е така, защото всъщност това е начинът, по който можеш да привлечеш наистина посетители, защото едно е да експонираш оригинали, друго е да не са оригинали. За никого не е тайна, че гилдията на художниците в Кюстендил никога не е била сплотена и единна, а личността на директора на галерията, независимо кой е той, винаги е била обект както на критика, така и на яростна защита. Вижте, аз го приех това предложение като една много висока кауза. По принцип съм доста ангажиран човек, вече на години, отговорности към личността ми, към моето творчество, така че за да се съглася да работя за тази кауза, значи тя наистина е много висока кауза. Оттам нататък има неща, които мен не ме касаят. Мен ме касае това дали съм на прав път и дали наистина надграждам нещо над предците ми. А това, че има хора, които не са съгласни, то е нормално и винаги ще го има това нещо. Сега, има и друг момент, че те може би са несъгласни и заради това, защото те не знаят цялата фактология около нещата. Защото в крайна сметка има неща, които просто са видими, има неща, които не са видими. Има и трудности, и сложности в взаимоотношения между хората, които наистина ти не можеш да ги покажеш на показ. Може би говорим и за някои художници, които са били обидени, че евентуално тяхни картини не присъстват на дадени изложби? Не, аз не виждам защо трябва колеги да се обиждат от това нещо. Аз съм човек, който до ден днешен му треперят колената, когато дава работи за журиране или за изложби, или когато участвам в някакви форуми. Това е личният коректив на човек. Това е личното съмнение. Значи ти, ако нямаш личното съмнение, не е добра атестация. Това значи, че просто ти... Искате да кажете, че е сериозна е пресявката на авторите, които експонират свои произведения тук. Сега това беше започнато още преди да дойда. Още при предишния директор, аз помогнах, нали, така, и на предишния директор, на Михаил Калдрамов, за хора, жури, които да са така от по-високо ниво, защото имам контакти и познанства в тия среди и е разбираемо. Но идеята е такава. Значи, ако ти просто допуснеш всеки да може да изложи в тази галерия, тогава тези, които наистина са по-стойностни, които са по-силни като автори, те не идват. Защото в крайна сметка едно трябва да има ниво, един форум трябва да има ниво, за да може там наистина да има интерес. Да идват и посетителите с интерес, да идват и гости в града ни и от София с интерес, защото там наистина се показва най-доброто. И аз мисля, че всъщност колегите не трябва да се сърдят за това нещо. Моите работи също минават на жури. Аз не ги вадя отделно. Споменахте името на предишния директор Михаил Калдрамов. Поддържате ли връзка, комуникирате ли с предишните директори на художествена галерия или поне с някой от тях, чисто професионално, слушвате ли се в тяхни приятелски съвети? Непрекъснато. Непрекъснато. Това са ми хората, с които
непрекъснато разговарям. Аз не искам да кажа, че от всичко това, което направим тук, просто това са просто едни блестящи мои идеи. Аз просто реализирам неща, които не са се случили поради някакви причини. Просто реализирам. Приказвам с Нетко Каблешков, като с много голямо уважение, с всички предишни директори, без тези, които са били служебните директори, имам много топли взаимоотношения и непрекъснато се слушам в техните думи. Защото, нали ви казвам, ако това не е политика, това не е просто нашата сбъркана действителност, ти да прекъснеш нещо направено и да тръгнеш да правиш нещо ново. През вашия поглед, през тази година и половина, откакто сте директор, измени ли се профила на посетителя на художествената галерия? Нямам предвид само откриването на изложби, тъй като ние присъстваме, имам предвид освен откриванията и ежедневната посещаемост. Това не може да се промени толкова бързо. Значи това е нещо, което... Това е едно колело, което трудно се завърта. Но искам да ви кажа нещо друго. Споделям го така с колеги и с хора от общността и интелектуалци. Споделям моите наблюдения за отношението към нашата галерия, за мнението към нашата галерия от както съм тук. Това беше всъщност и може би едно от основните неща, заради което се съгласих да стана директор. Понеже аз не съм човек чиновник и понеже не съм учил за директор и понеже пък и не съм човек, който мога да седна на един стол за продължително време, това ми беше едно от оправданията, за да не стана директор. И тогава човекът, който ме назначи, каза така: на мен не ми трябва просто директор, който да чака пенсия, на мен ми трябва човек менеджер, трябва ми човек, който да докара познанства си и контакти си в тази галерия. И в крайна сметка това беше нещо, което ме причупи. Защото наистина се възлага и се очаква нещо. Тоест, това, за което аз съм работил цял живот, нали, да имам едно име, да имам да е поставено в културното пространство по някакъв начин и аз да го използвам това нещо за нашия град. Доволен ли сте за момента? Ами да, за момента съм доволен, защото просто наистина стрелката е обърната посока нагоре в момента. Отзивите в Министерството на културата са значително добри. Коментарите в Художествена академия, като преподавам, също са много положителни, с очакване. Директорът Валентин Господинов сподели още пред камерата на телевизия Запад, че преди неговото назначаване на поста, галерията на майстора е била наричана в кулоарите на Министерството на културата с тежкото определение проблемната, трудната галерия. Имало е такъв период. Така хора, които ме познаваха, така се запознаха с мен като вечен ли директор. Да, директор на Трудната галерия. На Трудната галерия. Защо е било така? Ами, просто, как да ви кажа, значи това, че е имало бърза смяна на няколко директори и това, че най-вероятно това не са били най-добрите варианти за галерията ни, това, че екипа е била доста разслоен и поляризиран, се е чувало и в тези среди. Но сега в момента смея да твърда, че нещата са вече минало. Коментарите са от много високо ниво за нашата галерия. Даже бях притеснен в една от статиите, които бяха по повод годишната на Стоян Венев, бях му упоменат като национална галерия. Което е много отговорно и което мен лично ме радва, защото всъщност като културна политика аз така и виждам нашата галерия. Значи, ако ние просто поддържаме един музей в Кюстендил, това ще бъде просто един музей в провинцията. Тоест, това е музей, в който може да отидем и за 2-3 часа да разгледаме майстора.
Да разбирам от вашите думи, че в момента имате активната подкрепа на Министерството на културата. Да, да. И не само на Министерството на културата. Така, понеже съм дългодишен работник в художествената академия, работя и за това хората са запознати с това какво се случва в нашата галерия. Предвиждаме в момента неща, които да я изнесат нашата галерия и към София. И дай Боже, да стискаме с екипа и да наистина да станат и неща, които са ми в вещите. Достатъчен ли е екипа на галерията? Успявате ли да се самоиздържате като институция? Ами, екипът е достатъчен на галерията, но зависи за какво. Достатъчен е за това, което правим в момента. Но имам претенции към качеството, по-скоро. За кое качество говорим? Ами, на хората, които работят в галерията. Това означава ли, че искате да подмените персонал? Ами, може да се наложи. Може да се наложи. Защото просто, наистина, бърз влак не се прави с бавни вагони. Към момента директорът на галерията категорично заявява, че е доволен от количеството хора, които посещават културната институция. Интерес има не само от страна на българите, но и от страна на прибиваващите в Кюстендил чуждестранни туристи, които вече посещават залите на галерията, носещи имена на известни художници като Стоян Венев. Тази зала, която е така наречената лекционна зала, тя почти си е намерила на вече името, защото там се експонира Дюгеров, Николай Дюгеров, така че тя може би така ще си остане Николай Дюгеров. В момента поддържаме кореспонденция, започваме кореспонденция с сина на Дюгеров и имаме намерение да направим едно представяне, нали, на Дюгеров ново в галерията, а и евентуално да направим в Торино, където той е живял, и където живее сина му, да направим експозиция, която да бъде, да речем, от майстора до Дюгеров или... И за сега сме в преговори с сина му. Но започваме за Стоян Венев. Това наистина беше доста трудна експозиция, защото труден автор за изследване, труден автор за събирателска работа. Още повече, че мен ми се щеше галерията да добие друг вид. Тоест, при всяко голямо честване да се мисли така, че посетителът, който идва, да бъде изненадан и да се чувства по различен начин в нашата галерия. Това е важно и от друга гледна точка, защото просто хората свикват с една визия и това не ги впечатлява. В ход е и проект за довършване на старата част на художествената галерия и нейното цялостно реновиране. Екстериора на художествената галерия ще бъде изцяло подменен според проекта на архитектите, уточни директорът на Кюстендилската галерия. Фасадата на главния вход от към южната страна също влиза в проектното решение. Това, което тече в момента, е, че се прави проектиране, което е почти пред финала си. До няколко седмици трябва да имаме материали за коментиране, за коментар. Въпреки че имахме 2-3 срещи с много сериозни коментари, фирмата, която работи, моята преценка е, че се отнася изключително ангажирано, изключително работоспособни и работливи хора, млади хора, които не игнорираха дори най-малката ни корекция. Най-малкото ни съмнение, те променят непрекъснато и дават нови варианти. В проекта Древната история на Кюстендил ще бъде ли експонирана? Ами вижте, значи аз така на няколко пъти им споменах, че всъщност галерията е може би точката, която е под най-голямо наблюдение от обществеността в Кюстендил. Да го знаят, защото наистина това е така. И трябва да се много отговорни към това, което ще направят. Второто нещо, което им казах, че тематичният план, който е бил направен
за построението на тази част, която е бил изключително добър. Това покрива и вашия въпрос, защото в тематичния план входа на посетителя трябва да бъде от към хотел Рамира, т.е. минавайки през Пауталия, през античността, с експозиция, която ще бъде, нали, най-вероятно колаборация между нас и между музея. Така че посетителят да влиза, да вижда, да тръгва от античността, да се качи в средновековие и така. Кога да очакваме тази перспектива да стане реалност? Знаете ли, сега в момента се прави една от сериозните стъпки. За да може да се търси финансиране за доизграждането или за реновирането на галерията, трябва да има проект. Този проект е на крачка да бъде реализиран. Този проект, който се прави от архитектите, той е за довършване на старата част и цялостно реновиране на старата част. Тоест, екстериора ще бъде изцяло подменен. И го казвам, защото наистина... И фасадата отпред. Защото наистина това са материали, които са на 50 години. В нашата страна нямаме навика да поддържаме едни неща. И те почват да се амортизират. Тази част от западната част, която от фасадата, която падна, значи проблема не е нито замръзване, нито лоша поддръжка, просто конструктивни проблеми, които във времето са работили и тя ги има и на други места по фасадата. Така че архитектите, след като обследваха цялата галерия най-щателно, от най-дълбоката точка, от най-дълбокото мазе, всяка пукнатина до покрива заедно с мен, взеха за много така сериозно да се направи един проект, който да бъде и реновиран на старата част. Галерията като пространство и визия ще запази вида си, но елементи на сградата, които не покриват изискванията за галерия-музей, ще бъдат заменени, допълни Валентин Господинов. И ние имаме доста препоръки от Министерство на културата, защото примерно данните, които се засичат в момента в галерията, не отговарят изцяло на изискването на Министерство на културата. Тоест, примерно оберлихта, който е изключително ценен, изключително красив и е направен основателно за галерията, нали, за да може ни всъщност картините майстора да са като навън, като на пленер, може би трябва да се редуцират. По някакъв начин тази светлина трябва да се редуцира, защото всички номати са променени. Нещо, което е пред прага на случване, е това, че днес още ще бъдат предадени последните файлове за книгата на Стоян Венев. Това ще бъде едно изключително красиво, луксозно издание за Стоян Венев. Аз съм сигурен, че такова нещо в галерията не е правено доста отдавна. И го казвам така с задоволство, защото може би цялото финансиране ще бъде изцяло от галерията. Тоест, издател ще бъде галерията и аз съм много щастлив за това нещо. В момента сме на прака да реализираме една друга идея, т.е. да се създаде една общност по шапката на галерията, която да бъде точно нещо като бившите Кюстендилска група на художниците или група на СБХ, но да бъде малко по-разширена. Значи в това число да могат да влизат прямо учени, интересуващи се, нали, от културния живот, архитекти, музиканти и така. Но да се направи под шапката на галерията. Така че галерията може да предостави топли пространства, може да подпомага и с транспорт, може да помага с персонал. Просто наистина да има едно място, където тези хора да могат да се събират, да се коментират и наистина да има една общност. Но да се забравят тези неща, тези боричкани и тези от миналото. Сега в момента атмосферата е много добра. И дай Боже да става още по-добра. Галерията ще работи за това нещо и даже мен мисля, ще това нещо да го направим, да бъде направено така, че то да бъде под шапката на галерията, но независимо от човека, който е директор. Тоест,
Аз като си тръгна утре или други ден, следващия човек, който се мен, той да го поеме и това да бъде приоритет. Защото в крайна сметка галерията е построена заради художници и работи заради тези художници.